И какво става, хора? Аз съм Ицака БГ и днес ще снимаме цял епизод на Clash Royale. Както виждате, след 6 минути мина фри честа. Ще изиграем няколко битки да допълним корон честа. Може да джойне в някой турнамент, но това ще го правим в края на клипа. Вижте ми кой има в шопа. Дека ми. Аз дека ми го направих преди няколко дни. Въобще не бях много трудно падам. Даже преди малко снимах клип, но такова. Изпечелих де, но без да исках го изтрих. О, не! Изкуството да нямаш миньон хора в дека, хубаво, че имам гоблини. Пак вършат работа. Вече не вършат работа. Ще оставя да ми вземе колата. Аз нямам стрели. Аз си ги схарчих. О, вие сто направи тъп ход. О, фанах му ги. Най-накрая. Двата лава хаунчета, малките. За малко да ма фани тоя. Ева. То път ще падна, защото няма минимум хора в дека. Аз трябва да правя вече подобрения. Да сменям карти и да слагам други карти. О, не бе, тук не го фанах крачка, обърках. Мислех, че... Ще му пусна Гоблин Барел през Хук Райдер. Ще заспи. Не заспа. Контратака. Не, пич. Няма да стане. Изкуството да ти вземе кулата е едно скелет. Мраза да падам. Защо всеки път, когато снимам пред вас, и аз падам? Защо е такава съдбата? Ой, взех му кулата. Фък! Защо? Не мога да ти издържам. Фани го тоя, фани го гоблина и там горе. И пак ще повторя. И после си тръгвам. Казах, джуджи кула! Защо на мене само тая съдба да губя и да печеля? Въобще нищо не ми изпера. И тук моята сила взима превес. Не, защо пусната Baby Dragon? Фък, не. Гаспиле! Yes! Казах ви. Не! Фък! Нищо не съм ви казал, хора. Още нищо не съм ви казал, паднах не. Фък! Аз викам това принц, ще го разбием. Хора, паднах. Нека, още един бател ще заграя. И това да бъде край в клипа. Ясно е, че няма да събера корон честа, ама... То лава хелп ма прицака. Не, защо голем? Фани го принца. Не можеш. И да лог да имаш, пак не можеш. Така, Валкирия. Голема може да уби. Не бе, прецаках се. Добре. Поне 40. Не, 3 скелета, майко, много се прецаках. Къде ги пуснах? То се прецака. По-добре. Хубаво, че малките гоблини перат много малко.
Так. Запускам колко рада рейдж. То лично няма пускам. Мисля си, че Валкирията много малко пере, ама грешно мисля. И пак ми пуска голям. Чакай, сега ще изчакам. Джидж, так. Защо бе? Този дълъг скапан ебан тъп дълъг. Защо дълъг? Защо ти дълъг? Защо нямам легендарки? Защото съм слабак, разбира се. На мен на Коледа аз си купувам легендарка, защото аз нямам легендарка. Вече почвам да говоря като някакъв идиот, дето снима клипове в YouTube, защото аз съм идиот, който снима клипове в YouTube. Аре, 6 еликсир. Так. Комбото. На века. Да. Чик. Так. Майко, то се прецака. Ха. Охо, майко, то наистина тотално го прецаках вече. И му казвам GG. Трети път се прецаква. Добре, вземи кулата, ама... Оу май гад. Пък има мираж. Пускам всичко за разсейване. Yes! Оу май гад. 16 кръв. О, майко, да беше пуснал стрели, гений. 9, 8, 7, 5, 4, 3, 2. Запомня този батъл за гоблините! И той е реве. Хора, ще стане дълъг клип, ако направиш един батъл. Казах ви, джойвам в един турнамент. Оу, казах ви, както дойде и фри честа. Разбира се, страхотни карти. И да се пробваме да джойдим в някакъв турнамент. Значи хора, трябва да пишете първата буква и ви задат 1000 турнаментове. И търсите опана. Къде се брат? Ето. Те са фул. Ето. И после си ходя. Ей, дуришето е! Аре, последни две букви са откам. Явно, че няма да намеря моя късмет. Пишете в коментарите коя да бъде буквата, която ще цъкна в другия клип. Последна буква. Да видим. Затворени очи. И буквата ще бъде? С. Така. Майко, най-прецакващата. Хора, да ви кажа чао и както виждане, лайкнете клипа.